Приказки с Джиджи представя Мравка и гълъб. Един ден ожедняла мравка припълзяла до един извор. Навела се да пие вода, но била подхваната от течението и започнала да се дави. В този момент летящ наблизо гълъб я видял, вдигнал едно клонче и го пуснал в извора. Мравката се покачила на него и се спасила. Благодаря ти много, рекла мравката. Винаги ще помня какво направи за мен. Един слънчев ден, докато мравката се разхождала, изведнъж видяла в далечината ловец. Насочил пушката си право към гълъба, който я бил спасил. Затичала се тя към човека и се опитвала да измисли как да помогне на птицата. Точно в последния момент и хрумнало. Доближила се до босия крак на мъжа и го захапала с колкото сила има. «У!» извикал мъжа и погледнал към крака си. В този момент гълъбът отлетял, махнал на мравката в знак на благодарност и се спасил невредим. Здравейте, приятели! Познахте ли ме? Пак съм аз, вашата приятелка, приказната фея. Всяка седмица ще ви разказвам по една история тук в нашия канал. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал. А в профилите ни в социалните мрежи сме ви подготвили невероятни изненади. Ако нямате търпение да чуете още сега всички приказки, които знам, изтеглете мобилното ми приложение. То ще бъде перфектен спътник за дългите ви пътувания, когато дойде време за хапване и за сладък сън. Мили приятели, очаквам с нетърпение да ми пишете и да ми кажете коя приказка искате да ви разкажа следващия път. А сега ви казвам чао и до нови срещи!